Интернет остана територия без забрани и ограничения за агитация, дори в изборния ден. Някои от политиците останаха активни в социалната мрежа и дори открито призоваваха хората да гласуват. Други пък само благодариха на своите привърженици. Повлия ли въобще виртуалното общуване върху реалния избор на тази кампания? Вижте репортажа на Аси Методиева. Всеки политик, който искаше да е модерен по време на тази кампания, си направи профил във Фейсбук. Дали обаче това беше достатъчно? Трябва да си харизматичен, трябва да имаш мисия и трябва да си честен. Не казвам, че не им достига това на политиците, но за да бъдат силни, трябва да са това, а изводите оставам на вас. В интернет политиците не правят комуникация. Те изпращат послания. Решиха, че покрай изборите трябва да добавят всеки един, който е активен и който има някакво ниво на влияние онлайн, което беше, разбира се, най-голямата им грешка. Така много политици бързо оформиха така наречените групи от фенове и започнаха да ги броят, сякаш броят гласове. В социалните медии хилядите не са важни. Важни са онези, които са там да са отдадени, да са готови да направят нещо, за което се говори. Не да са просто присъстващи статисти. Ако говорим само да покажем, че имаме много бройки, това няма да се отрази на изборите. Така че много малко хора ще реагират на това, че някой е бил много избран. Затова няма как да съдим за изборните резултати според подкрепата във Фейсбук. Нещо повече, политиците, които интернет потребителите харесаха, като че ли не се радваха на същата подкрепа в реалността. Хората в интернет не следват важните, а следват интересните. Но това, че той има най-много фенове онлайн, не означава, че ще спечели. Ако това ме питате, със сигурност не е така. Това не означава, че интернет не е ефективната комуникационна среда. Просто означава, че една голяма група от хора са заявили своята потребност да направят това волеизявление и да кажат: да, ние сме срещу това. Това не са казали: да, ние ще излезем да се бием. И все пак, дали политиците успяха да стигнат до хората чрез Фейсбук, ще стане ясно с окончателните изборни резултати.